To ne tuka. A? Stoka. To ne, gleda stoka ide. Ajde, junače. Ама ќе пиеме кафе тогаш нека дојде. Ovo да увикне момчето. Как се казва? Драган, Драгане! Добър ден. здраво живо. И вие да носите още по-добре. Ако да сте живи и здрави. Заповядайте. За отпреди още си след. Аз тук нямам контакти с нито един. Това е тоа. Без Исус нема ништо. Ајде сега. Сега сме на път за Долни Дъбник. И Гоци. Да каже само еден проглас, да каже за да ги покани да дојдеме сите тука. Да каже каде, што, како се вика и после... Ајде, војводо. Ајде, живи и здрави за многу години. Много години. Това е вистинския македонски бог тук, Пиринския отдел на Сега нашата. реклама не прави голема. Няма нужда от реклама. Аз съм Благоен. Благо. Благоен. Благо. Да си жив и здрав. Благодаря ми ти да си видим. Аз съм отец Андон, ти вече знаеш. Тихомир Стояновски, професор. Тихомир. Професор. Приятно ми е. Мило ми и мене да сте ми живи и здрави. Айде, заповядай. Сега. А црква направил Света Троица. Е, тук Чекай, отвънка ще тука е сме. црква практично или не? Отвънка ще седни на въздух. Няма. Нека снима вътре он. А, нека да Ова ви е къде? црква или ви е домот ваш? Това е дом. А домот е? Ама како црква сте го направили? На свещеник къщата е като църква. То на сега да е църква. Така е. Влезем вътре. Да, и тук има входно. После Параклис имаме и там на Параклис има. Вие спремате тука. Добар ден. Да сте живи и здрави. Они спремаат тука. Вие в София живеете, нали? Да, Два се нас идват. така ли? Маленко беше. То е било преди много години. Таткото в Германия беше тогава. 94-та година. Знам некъде, аз 94-та, той тогава беше. аз обикалях Пиринска Македония. Аха, чай, че съм ръсен. Бил два пъти по 4 години затвор за Македония. Айде, бе. И твоя живот сега ще разказваш. Има. Снимай тук. Сега ще разказваш. О, го направил ептен убаво. Ти са там Параклис отзад. Ки видиш. Тук снима. Ама снима? Да. И какво хубави работи. Това си като църква тук. Кај отидоа? Не знам, отзад сигурно на Параклис. Сега снимай тук, снимай. Ей, кой? Много се отишли. Бај Стојане, а сега си организирал прав војвода. Гледаш ли какво нещо е? Тук снимам така. Гледай тук, гледай. Да, со мозаици убаво направен. Всичко гледай. Мераклиски. Яла, Чуй. А, така. Нека да дойде, защото после ще седнем и няма да има време да гледаме. Ето, давай, ако иска. Тихо,
Тук има много грозде при нас. Снимай. Убаво. Влези вътре. Влизам. Влез спокойно. Хайде. Да. Сето само да работа, браво. Всичко работи. Да, браво. Трактор добре 10 декара ловни гледа. Браво, браво. Това е голяма стойност. Не Македонец работа. Такъв поп няма никъде. Да. И то македонски поп. Да. Да. Браво, давай, стоя. Чекай. Направено. Виж, около куќата тремчиња. Тоа е многу убава идеја. Ем ладно ти држи, Да. ем влагата ти ја собира. Ем си заградуеш, не ти врне, нема снег, си шеташ околу куќа. Многу добро, ова е старо македонски стил. Ја ова треба да направам. Ептен во Маврово истата шева. Тремчиња. Айде, братя, тук сядеме. Многу Тук на убаво. въздух. Под Много. лозницата. Многу убаво. Македония топло ли е? Топло е. Исто кој Топло е исто. Топихме се от чека. и овде. И Много овде. жеги. Прилеп е на околу 700 метри надморска висина. Па тука и овде негде. И тук е толкова. Да. Обаче жега 45 градуса. Исто и таму, исто. Тук чушките и доматите на корените са върат. Да. Върат се Да. на корените. Се варат, да. Баси, майката. Такова чудо за тази година за севте е Да, така. много Много дойде. жеги. Многу. Швева, баклава, швева. Рекламата е направена. Блага е, да? Заповядай, Стояне. Ето там на трета, който ще пие винце. Ето виното. Лед. Да дам лед да сложи, защото виното не е толкова студено. Бела лута ракија. Бела лута ракија. Гледай колко се напълни. Тук като пеме. Ле. И други ще сложим, не да други ще сложим. Да. Изпознахме се малко. Айде всичките тук идват. Айде, да е пълно и равно на всички, да е пълно и Айде. равно. Айде. Ајде да сте ни живи и здрави. Айде, живи и здрави, брати Да ни македонци. намножи нашиот Господ, се да ви намножи овде. Ова е стварно На здраве. храм. Срно вино. А? Айде, Това момче, давай. лично ние го правим. Наше производство. На здраве. Без, Добре дошли. Без Много никаква убаво, да сте химия, живи и без здрави. нищо. Многу убаво. Да. Само вино. Пил ли си некъде говори? По-топличко е сега. Арно си. Ако. Ако искаш едно лече му сложиш, ще стане чудо. Може да ни разкажете што сакате? Какво да ви разкажа, Сега братя? отец имам тук. Сега съм пенсионер, тук съм си вкъщи, отказах се И от аз съм службите. пенсионер. Да. Работя лозя. Аз е тук да се Стоян, зная, тук имам градина, ако я решета, домати, чушки, всичко имам. Браво. С трактор, оле. Всичко. Има, гледаме с сина ми 30 декара лозе. Гледаш. Браво. Правиме вино и ракия, няма кой да го А купи. нема работа. А нема кој да го купи. Няма кой да го купи. Нема туристи сега. Няма нищо. Всичко Вие тази ще пандемия, се всичко затвори, се... да. Сака да работа, И нема много работа. тежко. овде Сега во- вино имам 3 тона, що да го правя? И бега надолу. Сега ракия трябва да го варя, Да. да го пека ракия, иначе няма да стане. Да, треба да го превали. А каде И- бевте свештеник, во кое место? В София? А во Софија бевте. Да. Служевте, државте служби. 20 години свещеник и 20 години строител. 40 години трудостаж. Да. 20 години до падането на комунизма бех в строителството. Завършил съм строителен техникум, работих за жителство. Тук се работеше 10 години за жителство в София, за да останеш. А, за да останеш мораш да работиш, да. Аз тук исках там да остана, защото тук беше ад за мене. Комунистите много гониха тия, дето са свещеници, това дето ни са. И се спасявахме така по градовете. И там беше пак същата работа, ама по... А богословски имате завршено? Да, духовна академия. Академија, факултет, не, Да. не сте со средно. Тогава беше академия. Да. Академија, да. Сега стана богословски факултет.
А бај Сингартиски што почина Иван, он исто заврши факултет или средна? Факултет, бе? факултет. И тој исто, значи, како Да, вас. да. Ти го познаваш Сингартийски или не? Слушал съм, така лично не се познавам. Иначе брат му е сега ко-председател на Омилин. Ага. Не му е брат, не со роднини се. Да не се... Първи бърче. Братучели се. сега, братовче. Братучели се, да. Брат му е художник. Да. Да се видовме вамо во Масомиште. С брат му. И с Да, Иван. да, да. Да, и двамата беха. Значи вие бевте и инженер, и строителство, и... Всичко. И ова. Да. 20 години, аз и по чужбина бех малко. Аха. В Германия, нали? В Германия бех малко. Ти като беше в Германия, аз съм идвал в София. Јас сум машин техник, имам машинска работилница во Прилеп. Да. Работиме приватно. Сино заврши овде во Софија информациони технологии. Арно, ама не пиша државјанство бугарско и секој 3 месеци минуваше границата Македонија и плаќав јас најмногу пари за школување. Да. 1000 марки тоа време годишно ме кошташе мене. За школување. Кога дојдов да ја земам дипломата Така. во Министерството за образование во Софија и седам натре во холо на Министерството, прашуваме, никој ме викне еден полицај таму на портата, да, на да. портала што стои. Ага. Дојди рече вамо. Како имаш вика да кажеш? Абе не можеме дипломата од Прилепс не дојде дипломата, не можеме да ја земеме името на сино. Колку ќе почерпиш ми вели да. Пак, виж, пак нещо трябва да се даде. Да. Слушај, Сега исто ни рекла на граница да имам почепиш. 20 евра, реков, ако ми ги земеш, реков, ќе можеш без зона. Да. И той какво ти вика? Ајде, дај 20 евра, одма дипломата ја земаме. За 5 минути слезе дипломата од озгора. Ето, видали. Да. Значи, тоа Сега е. треба да се нотифицира негде на друго министерство негде. Сега синов бара колеги кој ќе ја земи од тоа министерство. Ние веќе заминуваме за Прилеп. Да. И таму колку пари ќе искат му? Абе, па рече негде околу 20 евро рече. Еве, уште овие 20 евра ќе ти дадам, му викам, само да ја земеме дипломата да си одиме. Да. Па другиот ден колега начека сино, ни ја прати по автобус дипломата. Во Министерството за образование на Българија. А идев од тука доста машини увозував за металообработка. Русе, Разград, Сливен, Јамбол, Казалак, војната индустрија, кажу, да. таму Там зема калашниците Цело прават. Новаково под Асеновград. Цела Бугарија машини купував за А како Прилеп, беше за стругове? за стругови, фрези, фрескобел голем еден 90 тона несов за една прилепска фирма. Много сериозно, да, много сериозни индустрии. Тој работи сега фрескобел, многу сериозно, преправи ga на CNC му ставија номеришко програмирање. Да разбираш виното. Сами си правите. Не, купено да, знаеш. Всичко е да, домашно. Всичко е Отец Андон. А ръчички. како носите туристи или како ќе дојдат, како? За да купат вино. И јас слушам. За да купат вино, аз по София имам приятели, поръчки. А, тие си нарачуваат, да. Да. А иначе кой като дойде може да си купи вино от мен. Да, аха. Значи кой дойде при мен и иска вино, ето вино ще му дам каквото иска. Имаме 3-4 вида вино. Да. Пиеш, дегустираш, взимаш. Ги ставате во стакло или во пластика? И бутилки има. Има бутилирано за по-близки хора. Има бутилки, има и такива... Има и такива бутилки, дето пластмаса. Да. Андон, ко ќе одам за Мелник, ќе те посетам стално и ќе си земам вино. От тук вземе в Мелник, няма вино. Аз ти казвам, да питай го, там няма вино. За од тука да земам вино, за Мелник ќе Ако одам ще да те посетам. ме разбира се, винаги добре дошъл. Ако отидеш в Мелник да купуваш вино, никогаш няма да купиш вино там. Да. Ние пи от сега моите одиме вина, по иди топло там време, пи и ама на после враќање, кажеш. ако ќе видиме како ќе биде, ќе дојдеме, ќе... Един приятел инженер беше. А вие ще оставате ли в Мелник? Не, сега продолжуваме ние, одиме За надолу. долни дъбник. Дабник, Шумен.
Защо На ме? враќање со Господ напред како ќе имаме време, може да дојдеме да земеме. Значи, тук ако имате некој път, винаги може да дойдете, да останете, може да се приспи тук. Видели са. Браво, браво. Има къде. Да до поп има къде да се приспи, Да. къде да се хапне, къде да се пине, всичко има. Браво. Значи няма... Значи ќе ни дадете контакти и телефон преку. Да, ето, Стоянги телефона може да ви го даде. Имам го въпрос. Той винаги, щом с него се така... Аз колко души му карам, все повече бабите тук са. Да. Нема, баби, дедовци, каквито са татуя са, защо да ги правим? Нема. То млади не може да сме вечно, те остаряваме, ставаме дедовци. Во баби. Библијата вика Христов војник не старее. Да. Вика тој во староста е како момче, моден помазан. Да. Ама тоа и за војвода се Ами однесе. да, той си... А? Да, той ви за това му викам войвода. Нема стари и млади. Нема. Даже старите се по-напочит трябва да са. Да. Да. Така е. Мудрост да дадат да кажат патот. Може да идват, силите са по-слаби, но акълът е по-силен, нали? Така е. Мъдростта идва и така. Така е, да. Са някой... Сега аз се откажах преди 2-3 години от ко-председател на ОМО Илин Емпирин и съм първия почесен председател. Да. Ония ден избрахме, на конференция избрахме редактора на Народна воля, Георги Христов, и той втори ко-председател, като мене почесен. Ага. Двайте сме сега почесни председатели на ОМО Илин Емпирин. Иначе в Албания съм отидел няколко пъти за македонски работи. Сега в Албания се смени, положението е променено там, нали? Не е Албания като преди 30-40. Промени има голем развој. Пари влегува, да. Говоря, че Албания върви много надобре. Напред, Да. Пари влегуваат веројатно Да. некои и ги легализираат во градби и брзо се гради. Много се гради приморието, много се гради. От чужбина албанците пращат. Тие со Ние- парите од ние кај доаѓаат останахме да на прашање последно место, българите на Наеднаш последно пари место. градат, легализираат. Защото тук атеисти, много атеисти, неверващи хора. Затова атеизма Бог не дава там. Не дава ништо, така. Не дава Нема благодат. Там е казано, без Бога нищо не става. Да, И те се мъчат да правят нещо и само крадат да ти лъжат и нищо не става. И таму се тепаат со пиштоли, криминали има, Да, се бе, и ти се. виж криминални работи. И то на северо, кај што е муслиманите многу Снимам, се да. тепа, на југо, повеќе се православни, има и Точно католици. така. Ето към Македония сме повече православни. Да. Оная страна, северната страна, на България, там е ужас. Аз сакам, Там пълен атеизъм. отец, аз сакам да чуя тук луѓите да запишат как македонско народо. Как Да. не е бугарско. Значи, човекът. в Македония, от нашия край тук, най-много свещеници. Значи, 2/3 от свещениците са от нашия край. Браво. Во цела Тук ти знае, Бугарија. че е проповядал апостол Павел. Да. Тръгва второто пътешествие, 36-та година след Христа, тръгва от Солун и стига до Филипополис. Цяла Македония до Филипополис е било Македония. Да. Така е. Така го описва той. Да. Значи тръгва оттам. Бит, проповядва, установява църквите. Солунската църква той е установил. Оттам тръгва до Филипополис, установява всички църкви. В нашата Македония благодата е голема, защото апостол Павел, един от най-ревностите апостоли, ти знаеш как е станал после. Той беше гонител на християните, но после беше въведен от Господа. Специалната мисия да проповядва на езичниците. И му се явява на сън един македонец. Виж, само от 36-та година не му се явява никакъв друг, само един македонец и казва така: ела в Македония да ни спасиш. И той предприема второто пътешествие и тръгва и стига до Филипополис тогава. Лишаван, гонен, бит, всичко описва там. Да. Така че благодата тук в Македония е голема. Може ли да изпреш? Значи едно прашање само. Тие сме ние истите македонци. Нема други македонци. Нема други. Они викаат тоа биле други македонци. Кои се тие други македонци? Кои са другите? Нема други македонци. Още от времето няма какво да ти кажат къде има българска Македония, сръбска Македония, гръцка Македония. Нема таква Македонија. Как ще ги имат? Те са ги направили да ги има, защото са разделени на 3 части. Јас им викам Исус Христова Македонија. Он е пишал и точка. Македонците са вярващ народ, преди всичко. Да. Това е благодата на Македония, но е измъчен народ и така. За него е... Нали,
Историята я знаем всички. Отец много. Ама и Много Христос мъч. беше измъчен. А? И Христос беше измъчен. Разбира се, всичко се ражда от мъката. Отец много. Там се купува истината, с мъка се купува истината. Апостол Павле викаше маките на Христа на моето тело. Тоа е Македонија. Точно така. Тоа е Македонија. Той е много, Не, то е свързано. много богов човек. Много. Значи, с мъките изкупваме и греховете и на нашите така е. праотци, прародители и така нататък. Това е. До второто пришествие мъки. Значи. Закона си е с пот на челото ще изкарвате прехраната си. Мъки ще има, ето, робства, това, ти виж. Али ние сме и училиште за соседните народи, да се цивилизира, да научат да љубат, да научи да простува. Точно така. Види, ние им простивме, они уште малат по нас. Шо да кажеш? Шо да... Аз за това ти казвам. Искат. Те тук, след тая власт комунистическата, не поискаха никаква прошка на народа. Да решат да. Така. Има убити над 180 свещеника, други митрополити от висшето богословие. Никой не каза едно извинявай. Тоа е. Премина една партия в друга. Така От е. БКП в БСП стана. И затова нито един има виновен тук в България. И затова тук няма да пристанат, пак на последно место ще сме. И така, ако продължават, ще сме се на Ќе последно пропадне. место. в Така е. Европа. Така е. Без Нема простување нема напредок. Ти ни кажеш, Господи, прости ми, нали? Да. Брат, Браво. прости ми ти какво съм се грешил. Не можеш да тръгнеш напред. Грехът те спира и те връща назад. Така е. Ето затова е правилото. Виж какво казва апостол Павел. Ето, той е същия апостол. Изповядвайте си греховете един другим. Така е. Виж ли? Да си изповядам, брат, ако се греша нещо, ще ви идвам. Брат, прости ми, се греших. Това направих, онова направих. Той не се притеснява. Не се притеснява. Щом се е разлело, сега говорим за Господ и ти Така изля е. кръв. Така е. Кръвта Исусова се Да, ето ти, точно говорим за това и ти изля вино. излея тук. Виж ли? Се пролея се за, под- за да- мсите се Да се пролея. подчертае, че така е. Кога бевме грешни, тој умре за сите. Така е. Да. Ема той казва, аз не съм дошъл за праведници, а за грешници. Грешниците за покаяние. Така е. Да ги Така призова е. към покаяние. Така е. Ето за това покаянието е големо нещо, да се покаеш. Да, Брат, прости ми. Ето това е покаянието. Никой не иска да прощава, никой не иска. Всичко върви с главата напред. Ама и, например, си строшат главите покаяния. За Македонија вика не сме биле ние окупатори, ние сме биле туристи. Абе покај се да се отвори границата, пушти да живееме христијани сме сите. Немало Ама ништо. той е Каракачанов, дето аз го познавам лично. Той въобще няма общо с религия и с вяра. Какво искаш да прощаваш? Ти знаеш девиза на ВМРО тук българското е Бог прощава, ВМРО не. Тоа е катастрофа. Виж, поискаш от тия хора. Да, да. Така е. Значи Бог прощава, те не признават Бог, че прощава, а те не Он не прощават. пристава. Да, да. Тия тъпи глави, големи корени и тъпи глави. И друго, тие носат проклетство зашто на Библијата се колнеле, Да. ќе го дадам животот наместо за Исус за Македонија. И тука е проклетство кај нив. А другите комунистите па не верува во Бог, тие друго проклетство. И не може без тоа да тргне напред. Точно. Ни Македонија, ни Никогаш Бугарија, няма ни да Србија, тръгне ни напред. било Не. кој. Тоа е проклетството. Да. Това е Вместо да проклятие, рече, лежи со- върху народа, върху нация. Исус ќе и така тръгнеме нататък. напред. Всичко лежи това. Трябва да върху- видим как да се обединява, че много се разделяме. Така. Значи, това, ние това е най-лошото за Търсим за причини нашите да се народи. разделим. Така. А знаеш ли защо се разделяме? Защото не сме едно в Бога. Зашто Исус не ни е во срцето. Виж, апостол Павел, вече няма евреи, няма гърци, Нема ништо. Сите сме няма едно. нация, няма женски пол, няма мъжки. Всички сме едно в Господа Исуса. Да. Значи, ако се обединим, ще се обединим в вярата. Не в партии. Партии не може да се обединим. Да, да. Не може. Така е. Каракачанов до мен вика, Войводо, горе до Това се подиграва, бе. До Ботев град ми дойде, аз с жена ми одехме там. Тя сестра има живее в Ботев град и тук ми дойде, той ме познава мене. Няма начин да не те А познава. никой не бе говорил с него. Да. Вика, Войводо, не дойде при нас. Пепелник. Има. Има. Да. Добре. Да дойде при нас да станеш добър българин.
викам един добър македонец никога не става българин. Ами то кажи им една песен македонец българин не става, бе. Па и защо трябва да става? Или българин македонец, или македонец българин. Който какъвто се чувства, така Ама- да Абе, виж, ти само определяш какъв си, бе. Защо трябва някой да ти каже ти си българин Така или ти си турчин? Насил. Да. Кой си ти да казваш кой какъв е, бе? Така е. Ти му вземаш свободата, свобода на мнение, свобода на чувство, свобода на всичко. Каракачанов ще ми каже аз какъв съм. Значи ако ги свързваме нещата с Бог, Да? Бог е направил така, че ти да се родиш македонец или българин. Точно Значи ти имаш така. мисия да бъдеш Да. македонец, Точно. имаш Така е, мисия така е. да бъдеш Ние не българин. трябва да отричаме кой Така е. какъв е. А мисията на Бог, Даже крайна да се сметка, радваме. е Да се На любим Господа, едни за други. Когато сме Да, заедно, да. да се... Това е. И постоянно той приказва така, нашия апостол Павел ни призоваваше, радвайте се и пак ще ви кажа, радвайте Радвайте се се. Господа, Господа. Филипяните 4. Вижте, да, ето, той, понеже чел там, знаех. Знае, той. И най-накрая, докато ние се Ама караме, не арабите може. ще ни завземат. Не може ние докато се караме и се Защото ние разделяме, са съединени. другите ще не превземат. Така е. Виж ли? Види они што нас ни кажуват. Политичарите силата- наши силата подпишале е единство. ние да не се мешаме со македонците во Бугарија и во Грција. И јас им викам, вие мене ме терате, јас од Исус да се откажам. Да, бе. Исус ми вели љуби го својот ближан, ја да не можам да го љубам македонецот во Пирин и во Грција, во Егеско, па шо кого да љубам? Вие ме терате да излезам од ова, не можам јас тоа да го направам. Тоа е суштина. Излегувам од законот на љубов и готово. Во проклетство ќе живеам. Затоа нема напредок. Няма. Това е голема спирачка. Така е, тоа е. Но Дай Боже да се Ай, отвори. има и разумни хора, Има. не фала са и на малко, Има. така че положението не е безнадежно. Не е. Ама сребролюбието е во политиката, тоа е најголемо зло. И они се за пари ќе направат. Ќе му платиш Ето за пари, виж, отива там, 20 евро. да идиш на туалетник, да пиеш вода, пак пари. Това, Идва то няма нищо епохата без на пари, бе. пробуждането. Ще стана да дишаме Да, въздух да, с пари да дишаме. Нещата се виждат от когато са материалните, колко са А незначителни. Бог дава Така е. всичко, слънце, Така. това, онова, той ти Да. търси Има- пари за това слънцето. Дето ще направиш там енергия с осветление, пак парите ти. Напоследък не съм как срещнал така, бе, човек, братко? млад или по-възрастен, който да не търси нещо друго. Ние стигаме до краищата. Нещо, То ще което ни се отнеме се всичко. Особено в То е тези казано условия там. на COVID А и на тези тези- дето няма, на този дето няма, ще му се вземе това, което има. Тој така е. Виж ли? Така е. Когато нямаш тук акъл, когато нямаш обич, любов към другите, ще ти се вземе всичко и ще останеш без Секој ти всичко. се земе. Е, така ще ослекнеш като куче, дето викам. Да. На крајот ќе изгубиш силата и ќе сватиш дека Бог дава сила. Исус. Разбира се. Без Исус си ништо. Ти сега Не имаш казваме, без друго, без мен Му сте дава, нищо. без галя. Значи без Бога сме нищо. Трябва да го усети това Ти човек. се бришат старите. Особено вече косите ни се побелели, брадите. Трябва да го разбираме вече това нещо. Ама пак ќе кажам јас, они не може да избришат ништо. Ние го имаме и Израел, сгрешил го распнал Исус, но он ги љуби. И Македонија запишане. Не можеш да ги избришаш ти. Не можеш. Нищо не може да Не направиш. можеш. Без Бога нищо не може Не да можеш. направиш. Все се мъчат да правят, да сменят политики, да сменят това. Народност. Това мен не ме касае ти какво смениш. Ти дърпаш народа назад и назад и Крадеш, назад. човек, И става. кой тръгва с тех, се назад върви. Да. Така е. Штом ти поддржуваш Кажи партија истината. што краде, ти во Значи, проклетство. македонец, братя, Естествено. иска да е македонец. Македонец си. Ти си против Щом нас. си да. Какво лошо има да си македонец? Поддржуваш. Ти си българин, българин, Па турчин, вижи, турчин. да. Дай да Да, живееме браво. братски, да работиме, да се обичаме, да вървим напред. Ама- Народността не пречи. Иста вера сме, нели, православни сме, а не се Аз сака. ти Па ги кај слушам кај тука. е Исус тука? Трябва да си уредим, Къде да е си Исус? уредим исторически Това нещата. е пред... Знаеш, в Библията Значи, пише. те Така мислят, ще че бъде. Македония е България. И те нещата се случват А не така, питат както ти пише. какво си. Че ти не си българин, ти се чувстваш македонец. И какво лошо от това? Ама защо 8 години... Ето, затвора? тук сме си приятели събрани, какво лошо има, като си ти македонец? Тук турчин идва. Турчина ме пригреща. Целуваме турчин. Да. То българи не те целува така. Тоа е Няма тоа. друг. Тоа е тоа. Виж си какво е. Ама што ќе ја земам ја планината Пирин, ќе си ја однесам дома у собата? Да, бе, да. Абе, кој е лудост? Кој... Земјата зема, ја не можам да ја земам земјата од джеб да ја Разбира се. напикам.
Во земја ќе се вратиш, Това е немаш љубов. толкова просто, това е такава простотия и логично, че дето казва Вапцаров, това е толкова просто и логично, че никой нищо не може да вземе. Идваме и си отиваме. Голи доаѓаме, Остава голи любовта, заминуваме. а сега ни остава вярата, Браво. надеждата и любовта. Љубов. От която най-силна е любовта, Љубов. ти знаеш. Амин. Слава ти Исус. И от толкова древни народи, египтяни, израелци, елини, македонци, сите стоят, само македонците изчезнаха. Да. Ти да човека всички сари нации седат, само македонци не искат да има. Македонците ги няма. Къде бе? Защо не трябва да ги има? Гърците ги притопиха, там им... Насила ги претопија. Да. насила. Гърците са много хитри. Това Гърците ги наприха, дадоха им пари, къщи, В това там всичко отношение са ги всичко обзавели извън. как трябва, Разче, само и да. само да се пишат гърци. Да, да. Аз знам, Со защото ние рака сме пати, там. нема проблем. Ние сме Јас пресядали. знам, одам Грција, одам доста. що може? всички артефакти По- ги изнесоха от по тук. патриотски. Аз отивам в Серис да пазарувам свещи, пък купувам такива църковни работи. И един възрастен човек. И говоря на български, и му викам, аз знам, че ти си македонец. Викам, няма начин да не знаеш Да български. се плашиш. Да се думаме така, как се сме думали преди, бе. Няма нищо. Вика, не ни дават. Ќе му забра бизнисот, ќе му Че го не ни растуе. дават. Ќе му направи проблем. Да. Защото да некој ще чуе там, ще му направи проблем. Одам во едно село, се вика Доводен Концелјево. Аха. И водев со себе двајца кои што братучети на во Концелјево, а тоа време се береа црешите во Егејскиот дел на Македонија. Така. И една баба иди од тие маџирите пушта музика грчка низ селово. Аха. Селово македонско. Да. И баба му вели, слушај, рече, ако сакаш кокошките да ги продеш, носел фрижидер со кокошки замрзнати, од имаше македонци од Голо брдо исламизирани од Албанија, која бере срещи тука. Ако сакаш да ги продадеш кокошките, ќе пучиш македонска музика овде. За да можеш да ги продадеш кокошките. Не, ще нема да ги купат. Нема да ги купат овде во селото. Да. Да. Имаше доста работи. Случајно се сретнуваме, пример, во Воден, Ристе од Пожарско. Пожар, бајните кај што се. Да. И вака на едно 5-6 метра бе благо, од каде ти овде во Воден? Бе реков, Ристе, ти си бе? И јас сум бе. Да. И едно време, слушај, рече, јас рече сум 5 минути овде во Воден да завршам работа, ве чекам во Пожарско кај Митри на печено свинско и печено јадешко. Така. Човеко не пречека, не најаде. Го барам сега на Фейсбук, не можем да го најдем. А требаше да дојде во Прилеп да се видим. Да не се е случило нещо. Не знам, може и да се случило нешто со ова На жив човек всичко, Да. нали знаеш, може да се Аз случи съм много. убеден, че човечеството ще се изправи пред много по-голям проблем, отколкото да се разделя на нации. Точно така. Така Сега е, се да, изправя сега пред ќе дойде по-големи това. проблеми. Да. Тия, това Това пандемия. ще остане много рязко назад. Да, ќе стане кој Това се е за да луѓе, дойде кои не се. на човечеството акъла, че то не трябва да се разединява, да се обедини в името на Господа. Планетата ни е твърде малка, за да се делим. Да. Така е, така е. Нека И сватора новите- границите со Грција, ќе види Грција ќе мора да попушти на македонците, кои се македонци, кои се грци. Случајно исто во Пожар имаше пензионерки грчки, да речем од грци, пензионерки. Да. Од кај си мене ме прашува, јас му реков од Македонија, од Прилеп. Нема Македонија. Ето. Ни вела. И случајно му реко на еден со комби, беше дојден тука, му вика, ој, вика дека од Македонија. Кога му се здаде, тој македонец беше, кога му се здаде на пензионерките тие там. Там по грчки му викаше, му караше, таму нешто му цуеше. И така, во Грција е, знае и Тихомир, ни ги ставија пашапортите под печатач ни ги ставија. Да. За да ако ќе бегуваме да знаат кои сте. Таму е многу најнеслободно живеа македонците во Грција. Да, да. А дорците се Там организирани са, на тие там са така панајчети. наречено притопени са вече. Те са, така са направени, че да го е страх да каже, че е македонец. Кој во Грција? Да, В Гърция, да, да.
Може и Селата- пензијата да му ја селата има. земат. Ние кажуваше од драма. Ако кажам дека сум македонец ме снимиш, може пензијата државна безбедност да ми ја земе. Ето, Во Европска унија. Вижте, Да вика на двајца ми ја земеа пензијата што рек пензија да му земе, еј човек. Като се ги писали Во гърци, Европска им са уния. казали така, Абе, ето ние дайте. ви осигуряваме, имате правата на гърците. Това Но дискриминация, вие, тотална каквото кажем, ние ще живеете като гърци, нема македонци да сте. И те са приели вече един път това. И сега ги е страх. Иначе отвътре душичката им говори На нещо. Оро во Овчарани 3000 луѓе, ама за гласање не гласаат, се плашат. Видя Да ли не си? видат, да не дознаат, како да не ни избркаат од Пукан работа. заек. А Пукан с заек. мусулманите няма проблем. Те При могат да- мусулманите няма Те проблем. могат да си мълцинство и да не ги закачат. Не, Никой не ги закача. Другите Вижте. мълцинства има проблем. Значи христијанин со христијанин не се гледа. Вие православни, ние викаш Ама, ми, гледа, това става- абе чекај каде е Исус тука, бе, луѓе. Ама Абе, то, кај ви е виж, Исус? това, гледай сега, отиваш в Гърция, християни. А те имат като българи не за християни. Те гърците имат особено мнение за... Като че ли само те са християни. Да, они се христијани. Това защото От Македония, от еди къде Не са, има откъде, християни. всички са под тях. Те са като че ли избрани. А то не викам, апостол Павел, нема грък, нема елин, защото те са имали за нации, които са стари нации и казват, че ние сме пред другите. Ама Некво тук предимство. Мога да ти кажа нещо друго. Много векове са се борили Византия спрямо богомили тук. Да, бе, да. И са ги Да. тискали те църкви, деца заличени на територията на Значи, България. Византийската църква е съвсем различна от първата църква, която има. Ромейското царство. Да. Тя е направена Ранното на ниво християнство византийско се заличава. ниво. Разбираш, че царско. И църквата Те се е било подчинили на Македония, държавата. България, заличава Както и нашата само. църква е подчинена на държавата. Всички са ченгета, всички Да, свещеници са сите се ченгета. шпиони, исто кај нас. Също. Всичко е наред. Значи няма. Какъв свещеник си ти, когато нямаш свободата да кажеш за Господа нещо? Ти прочета А ти така. казват, няма да говориш това, атизма налагаше всичко. Сега свещеници ни зборат за вакцинација место Аз за станах истина. свещеник след като стана прехода. Иначе преди това знам, ако стана свещеник, станеш попой. Да им докладваш всичко. А как ще ти си предат свещеник, си против Господа? Да. Това е най-голема, това е смъртен грех. Да проповядваш за Господа и она да ти казва, няма да проповядваш Малко и местенци да говориш трябва Да правиш ние вага ще и ти така, кажем. да. Да видим Това е- как да направим. И затова Така съм е. станал после. Така е. Утре го дава пак жеги над 40 градуса. Жеги, София, нали оттам кара? Може да Ако вас има климатик, има. Добре, щом има климатик, добре. Може да